И здравейте хора, аз съм Димитър Димитров и днес ще играем Майнкрафт. И чакайте тук да се изчиства това, че да, някакви тапанари пишат. И ще създадем един нов свят и what the fuck. Нещо ми се бъде. Но съжалявам, лайкдам. Така ще се нов на survival се казва. Как да се казва? Сетих се. Както и ще гледа. Затова е за да кила. Не. Би трябвало да е. И надявам се да не ми лаги никак. Нищо да не ми лаги. What of... Добре. Айде ще изтрием този сервер. Като не ми се... Но поискате, аз не че не мога, но... Сервер for... Не мога ли да пострелям? Опа, извинете. Допълнително извинете. И още един път извинете. И така. Изхвърля. Не изхвърля. Извинете. Limited. Okay. Here. Ще го направим. Чест. Взимаме един, два пъти. Чест. Само това. Бъркам него и... това. И сега
ще го направя на Survival. Извинете, че говоря доста малко и ладно пак. Да. Така. Искам да ви кажа едно нещо. Ако сте ми чули нещо, нищо не съм казал. Да, нищо не съм казал. Моят приятел почва да снима. И ако може, тези, които ме гледат, знам, че никой не ме гледа. Но, който ме гледа, ако има изобщо някой, да се абонира за него. Да се абонират. Да намеря The Killer. Да знаете. Сега бълчи падна. Такова. Отсечем малко дърво. Ако искате, мога да направим стърво с него да играем, ако искате. Не ги гледате, те говорите деца. Они тъпи работи са. Тъпи работи. Ако се спира на пауза, жените. Така, ще спра на паузата. Всъщност, знам как. Ще го спра на пауза. И ще бъра на телевизия. Да верна. И до после. И здравейте. Отново съм аз. Може би след малко ще свършим епизода. Ще приеме една работа. Ето това съм събрал. Вижте колко това за къща съм го събрал. Обаче вече ще направя един меч. Да се дайме. С меча ще вървим. Ще оставя факлите като някакво. Не, така да се вода. Така, ходим да видим къде да си направя къща. Да си намеря храна. Надявам се да не ме види някой. Защото за тези сега, обаче няма да почне да спре къщата сега. Но не е никакъв проблем. Пак ще влизам да направим с така много силен. Само го смачках. Ето те. Ето за храна и за вълна. Това време, като ги убия, налага на останалите. И гледам да убия някакъв само, ще си имам да убия. Че не искам направо. Волите. Да, най-си ти нещо. Волите. Обаче трябва да вървям през нас папечко. Лево.
Eerst Да, може да говоря тихо. И не, трудно. Ще ме такова сърцата. Нагаране ми помръдна, което беше много странно. Тук сега при мене говоря много силно. И аз мисля. Видяхте ли? Не сте видяли. Видяхте ли как прави? Ако искате да играе такова с мове, да кажа, напишете в коментарите, ако изобщо някой ме гледа. И тук ще покажем кой ще вика. Ако не си вика. Започваме. Ще спъкрипа тук на пауза. Не всъщност. Тук ще свърша клипа. И до другия път. Това беше от мен, Димитър Димитров. Прекорем е Митака БГ. И какво направих току-що. И до другия епизод. Чао. И да, до другият епизод.